Здравейте от мен! Днес ще направим тортичка от пандишпанов блат, който става много бързо и лесно. Започваме с яйцата, отделяме жълтъка и белтъка. Отделихме белтъка ето тук, слагаме щипка сол и започваме да разбиваме, докато се сгъсти. Готови сме с белтъка. Нужни са около 5 минутки. Вижте, стана доста гъстичко, като снежец. Добре е яйцата да са ви на стайна температура, да не са от хладилник. Сега минаваме към жълтъка. Тук са ни 4 жълтъка. Добавяме една чаша захар и разбиваме, докато се разтопи захарта. Сега добавяме около 50 мл топла водичка, едно пакетче ванилова захар, едно пакетче бак-пулвер, една чаша брашно, брашното го прибавяйте умерено и внимателно и разбиваме отново. Сместа е готова. Брашното, което аз прибавих, е 100 грама. Сега ще добавим и белтъка, който го разбихме преди малко. И разбъркваме внимателно в една посока отгоре надолу. Сместа за пандишпановия блат е готов. Нека да го сипеме в формичката за печене. Моята формичка за печене е около 26 диаметъра с закопчаване, за да мога по-лесно да изкарам, след като изпечем блата. Потупваме лекичко, за да изкараме излишния въздух. И слагаме във фурна на 175 градуса за около 30 минути. Фурните са различни, има по-силни и по-слаби, все пак наблюдавайте. Добре е да се сложи с гореща водичка, така в дъното на фурната, за да може да няма много напуквания на повърхността на блата. Оставяме да се изпече блата. И докато изчакваме блатчето да се изпече, да приготвим крема, който ще използваме между блатовете. 200 мл прясно мляко, една супена лъжица захар, една супена лъжица брашно, и една супена лъжица царевично мишисте. Разбъркваме, докато получим гъстия крем. Може да добавите и едно яйце. В зависимост от това на колко етажа ще ви бъде тортичката, може да увеличите или намалите продуктите. Аз правя един блат пандишпанов, който ще го разделя на две. И затова правя по-малко количество крем. След малко ще направим и сметанка за отгоре на тортата. Крема вече ни е готов. Спираме котлона и добавяме едно пакетче ванилова захар и една супена лъжичка масло. Разбъркваме, докато маслото се разтопи, и отстраняваме. Покривам с стреч фолио, за да не съсъхне повърхността на крема и да не се образува коричка. И така оставяме да изстине крема.
Пандишпановия блат почти е готов. Важно е да не се отваря фурната, докато се изпече. Пандишпановия ни блат е готов. Може да проверите с помощта на клечка. Изкарваме и изчакваме за около час да поизстини. И докато изчакваме пандишпановия блат да изстине, да приготвим сметаната, която ще използваме за отгоре. 200 мл прясно мляко, трябва да бъде студен. И тук имам суха сметана. Пакетчето е от 75 грама. Сипваме вътре в прясното мляко и разбиваме, докато се сгъсти сметаната. Сметаната ни е готова. За около 4-5 минутки става така гъстичко. Изчакахме около час да изстини блата. С помощта на ножа така отделяме внимателно отстрани блатчето от формата за печене. Аз не използвах хартия за печене отстрани. Ако искате да използвате хартия за печене отстрани, намажете първо с масло и сложете хартията за печене. Ако няма да използвате хартия за печене като мен, не намазвайте с масло. Просто с ножа отделете блата от формичката. Сега внимателно отваряме. Махаме и подложката. Обръщаме блата и много внимателно отделяме хартията за печене. И много внимателно разделяме на две блата. Ако ви е трудно с нож, може да използвате и конец, или има специални аксесуари за разделяне на блатовете. Разделихме на две. Слагам по лъжичка прясно мляко. И преди да добавим домашния крем, който го направихме преди малко към тортата, ще го разбия с малко суха сметана, за да стане по-пухкав. Сипваме малко суха сметана, около 25 грама и около 20-30 мл прясно мляко. Крема е готов, може да видите колко е пухкав. Сега да го прибавим към долната част на блата. Сипваме. И разнасяме внимателно. Готови сме с крема. Аз тук имам нарязани портокалчета на шайбички. Може да използвате и други плодове, като киви, банани, ягоди, може и без плодчета. Сега ще прибавим и горната част. И сега идва ред на сметаната. Ако не обичате сметана, може да си направите малко повече от домашния крем, който направихме, и да сложите крем отгоре. Разнасяме хубаво сметаната. Готова ни е и сметаната. Тук имам малко боровинки с
тях ще украся тортата. Също така имам и захарни блокчета, които си ги направих. Тях също ще ги сложа върху тортичката. Готови сме и с украсата на нашата торта. Оставяме го за най-малко 4-5 часа в хладилника или за една нощ, ако имате възможност. Това е от мен. Надявам се да ви хареса това видео и тортата също. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Ще се радвам, ако ми харесате видеото и се абонирате за моя канал. А в следващото видео ще обясня за тези от вас, които не знаят как се правят тези захарни блокчета. Ще направим доста захарни блокчета заедно. Това е от мен. Чао за сега!